Какво става, манячета? Днес искам да ви разкажа малко по-сериозна тема. Днес ви казвам как съм изкарал първите си пари онлайн, какво съм постигнал в момента, как точно съм го направил, какво се е случило след като съм постигнал целта си и как в момента разраствам моя бизнес. Днес ще говорим малко по-сериозни теми, затова искам да изгледате това видео, за да се запознаете малко с моя метод и какво аз точно правя в момента. Абонирайте се за канала и искам да ви кажа, че следващите видеа са още по-интересни. Ще ви запознавам с супер много теми от живота ми и искам малко повече да се запознаете с мен самия, защото социалните мрежи изграждат много лошо впечатление за хора, които изобщо никой не познава. Тук ще се запознаете с мен самия и малко повече за моя живот, какво правя и как го правя. Let's go, машинки! Аз започнах на 20 годишна възраст да се занимавам с оптимизация и маркетинг. В продължение на 2 години аз буквално не знаех на къде да се насоча, бях доста объркан. Започнах буквално от нулата, нямах никакви знания, работа, след работа гадно ежедневие, изморително. Все едно нещо ме натискаше и ми казваше: брато, виж, хората буквално карат колите, които си пожелават. Аз съм нещо от сорта на 2000 евро заплата за цял месец работа. А има хора, които ги правят за часове, за дни. И просто се замислих как аз мога да направя нещо подобно, за да съм част от този начин на живот, за да имам тези неща, за да почна да живея, а не да преживявам. Тогава намерих един швейцарски коуч. Аз живея от 5 години в Швейцария и този коуч започна да ми разказва история от живота си преди да се запиша на неговата коучинг програма. Толкова много ме трогна и ме накара да закупя тази коучинг програма. Това ме научи на толкова много неща. Поради негова намеса в живота ми аз успях да стигна до това да съм на 23 и да имам 2 фирми. Трета фирма се разработва и да имам 70 успешни клиента. Затова коучовете са хора преминали през това, което ти искаш да си след 5 години. Ако ти искаш да си на 23 и да имаш 3 фирми и да изкарваш пари онлайн, откъде си пожелаеш. Аз буквално живея в Швейцария, ходя в Париж, в Тайланд. Това не е проблем за мен, защото аз взимам си телефона, взимам си лаптопа, взимам си камерата и правя това, което искам, а не това, което трябва да правя. Има две разделения. Да правиш това, което искаш и да правиш това, което трябва и някой те натиска отгоре като с лопата. Това е много гадно чувство. Изпитвал съм го, всеки един от вас го е изпитвал, аз съм сигурен. Това е чувство, което те кара да се замислиш и да помислиш как можеш да се откъснеш от това нещо и да започнеш да градиш нещо твое в другата посока. Това е най-трудният момент, защото ти нито имаш знания, нито имаш толкова капитал и трудно е да се рискува в такъв момент, защото ти не си сигурен в себе си, първото което е, и не можеш да се довериш, защото има супер много излъгани момчета и момичета в българския пазар, както виждам аз в момента. Няма доверие, докато в Швейцария всеки един човек не пита колко струва, а какво ще спечели, докато в България всеки пита колко струва, защото няма реален бюджет за реален бизнес. Ако срещнете някой коуч в България, който ви каже, че срещу 300 лева ще ви научи как да изкарате 10 000, просто се замислете защо този човек ще изкарва 10 000, а ще ви учи за 300 лева. Аз се занимавам с оптимизация, разработвам системи от нулата до краен продукт. Човека идва само с една идея. Това е система, която можеш да започнеш без никакви знания. Извинявам се, телефона ми звъни просто нон-стоп. Започваш без никакви знания и изграждаш нещо в рамките на 2 месеца, което е собствено твое, със собствен твой капитал, виждаш всичко черно на бяло, как ти просперираш в онлайн пространството. Това е оптимизирана система от мен и от моя екип. С това се занимавам аз в момента. Как постигнах това всичкото? Благодарение на моя коуч и на мотивацията, която имах през годините. Най-важното е да имаш време и мотивация. Когато работиш нормална работа, ти имаш мотивация, виждаш абсолютно всичко, как другите не правят това, което трябва. Как един е на позиция, която не трябва да бъде. Нямаш право на глас, ти не си отгоре. Нямаш нищо постигнато за да гърба си, нямаш умение, ти просто си поставен там. Когато постигнах моята цел, аз си казах, до тук бях, това ми стига. Обаче не е така. Искам да ви кажа, че когато постигнете една заплата, нормално от 2000, вие искате да се качите на горното стъпало да станете управител. След това искате да станете шеф, но няма как да станете шеф, защото шефа е само един. Аз, когато направих първите си 50 000 лева на месец оборот и си казах, това ми стига. Мога да си покрия жилището, мога да карам колата, която си поиска, мога да ходя по 2 пъти на месец на почивка и да радвам родителите и приятелката си. Обаче започнах да реинвестирам в неща, които ми носят още повече пари, защото вече нямам този страх да изгубя нещо, защото аз съм изградил всичко и знам как може една инвестиция да се превърне в реална печалба след 5 месеца. Обаче ти чудиш се тези 5 месеца дали да направя крачка, дали да направя това и губиш ценно време. Времето е пари, са казали хората. Най-важното е как вървят нещата до момента, а именно абсолютно всичко върви както по план съм го направил. Доволен съм от това, което съм създал до в момента и за в бъдеще ще пускам бранд за дрехи, който е в
процес на разработка. Имам мостри, имам абсолютно всичко и до 2 месеца ще пусна и третия си бизнес, реален, който всеки от вас ще види в социалните мрежи. И това се случва, защото не спирам да се развивам и не спирам да рискувам в живота, защото ако ти не рискуваш, нямаш поле за изява, защото ти можеш да имаш нещо в главата, обаче то седи там. Да направя ли това, да направя ли това? Не, просто отиди напред и направи това, което мислиш, това, което ти е в главата, може и да стане. Ако не стане, ще кажеш, опитал съм, защото когато си на 50 години, така по същия начин, обаче не си в Швейцария, не си на 23, а си на 50 години, пиеш ракия и ти е гадно и си мислиш за спомени от сорта на аз когато бях на 23, защо не отворих бранд за дрехи? Това чувство аз няма да го имам, защото аз съм предприел крачка и този бранд за дрехи ще е реалност. Както и предния ми бизнес, както и по-предния ми бизнес. Вече те вървят и са в процес на преобработка. Абсолютно всичко се развива както трябва. Реинвестиция в бизнеса, реинвестиция в вас самите като знания, като умения, за да може занапред да имате повече и повече и повече. Мисли като тартор, а не като работиш. Мисли като човека, който е най-отгоре, а не който върши задачка. Мисли човека, който е селото на компанията, а не който прави услугите отдолу на компанията. Мисли за човека, който ще бъде след 5 години, замисли се дали ще направиш крачка или ще седиш на място, което си в момента. Направи избор и го направи рязко, защото ако не го направиш рязко, ще има пак съмнения и отказ. Направи го рязко, влез, пробвай, ако не стане, ще знаеш, че ще си опитал. После няма да съжаляваш поне.